Лидерът на Български възход, служебен министър-председател Стефан Янев, генерал Стефан Янев, в студиото на нашето предаване и на Българската национална телевизия, разбира се, по много горещи сюжети за това какво не сме знаели, че се случва на Дондуков 2. Ами да, след като врати, как се казва, похлопака е вдигнат и вече трябва да разберем какво не сме знаели, че става на Дондуков 2. Господин Янев, здравейте и добре дошли при нас. Здравейте, добре заварили. Първо да ви попитам, странно ли ви се струва, че служебни министри от служебни кабинети вече активно запазват търговски марки, започват вече да структурират, да работят. Това партийно строителство странно ли ви се струва или пък съвсем естествено? На практика, това, което ни се струва странно, винаги има някакво обяснение. Защо и как точно са активни бивши служебни министри и какво правят, е един хубав въпрос и един хубав анализ. Но може би трябва да започнем от цялата тази картина. Откъде започва? Защо говорим за атаки срещу президентската институция? На кого е необходимо? И може би логичният въпрос е какъв е желаният краен резултат от тези атаки. За да търсим някакви опции, някакви отговори, може би трябва да направим една ретроспекция, да кажем защо сегашното управляващо мнозинство търси този конфликт с президент. Може да разсъждаваме в няколко посоки. Какво са постигнали, какви са техните успехи, какви бяха техните заявки, когато сглобяваха това правителство. И ако погледнем тогавашните заявки и мотивацията за направата на това мнозинство, като че ли целите не са изпълнени. Нито имаме грандиозен успех в темата Шенген, нито имаме грандиозен успех в темата Еврозона, нито имаме грандиозен успех по отношение на изпълнението на плана за възстановяване и устойчивост и парите, които очакваме от европейските данъкоплатци. Може би единствената цел, която я постигнаха, е президента Радев да не е на власт, както те се изразиха. И в търсене на потвърждение на тази постигната цел се насочиха усилията за промяна на Конституцията и то специално с акцент за тези служебни кабинети прочути, защото видите ли, те били големия грях и големия проблем през последните години. Ограничаването на това влияние на президента чрез Конституцията върху служебните правителства ще ограничи ли възможността му политически да инженерства, генно да създава проекти? Държавния глава. Говорим за две различни неща. И автоматичното свързване на генното инженерство и създаването на проекти с изпълнение на конституционните задължения на президента да излъчи служебно правителство, когато няма редовна власт, са две различни неща. И свързването им отговаря на точно този политически наратив, който търси вина в президента, който всъщност се изпълнява конституционните задължения. Съгласен съм, господин Янев, съгласен съм с вашата логика на разсъждение, защото какво се получава? Вие бяхте служебен премиер, направихте си партия. Кирил Петков и Асен Василев тръгнаха от служебно правителство, направиха си... Сега разликата е, че вие малко бяхте в парламента, те са в момента мандатоносители и управляващи. Това е, да кажем, разликата, но проектът е един и същ. Сега се говори за създаването на трети проект, наименован 3 март, по същата логика. И всъщност всичко едно и също ли е? Не едно и също, защото нека да започнем от основното обвинение, че видите ли, служебните кабинети прияждали с власт и всички останали неща, които сме чували. Аз мога да говоря от името на тези служебни кабинети, които оглавявах през 21-а година. От наратива, който обикновено се казва, прави президента служебен кабинет, за да организира изборите. И той да не се занимава с политика, с други инженерства и така нататък. Това е широкото разбиране и тълкуване на Конституцията, които дава тези правомощия на служебните кабинети. Но реалният живот е друг. Спомните ли си през колко кризи минахме 21-а година? Като се започне от COVID, като се започне от енергийната криза, цените, всички тези кризи, които трябваше да бъдат решавани и ние ги решихме.
една след друга. С този екип, излъчен от президента, от хора, които на практика не се познавахме преди това, решихме тези въпроси. Държавата вървеше. И аз тук искам да се върна обратно на темата за плана за възстановяване и устойчив, защото това беше служебният кабинет през 21-а година, който изготви този план за възстановяване и устойчивост и го изпрати в Брюксел. Първия план. И този план, аз мога да кажа с чувство на отговорност, че беше достатъчно добре съгласуван с работодатели, с браншови организации, с всички заинтересовани, така че той беше добре приет. Другият въпрос е, че беше изтеглен декември месец, почна неговото пренаписване и сега съдбата му е неясна. Но да се върнем на инженеринга. Не, да се върнем на инженеринга. Нападките, които получава държавния глава Радев, особено от страна на Движението за права и свободи, те разумни ли са, логични ли са, резонни ли са? Или наистина не му е работа на президента да инженерства? Трябва ли да слезе от удобния кабинет, както каза господин Пеевски, ако иска да прави проект? Тези нападки, както вие се изразихте от една партия към президентската институция, всъщност какво ни дават? Дават едно поле за изявяване едната страна на другата страна да защитава своите тези. И в крайна сметка, след време, след седмица, след две, тези теми ще отшумят. Ние ще ги забравим. Защото темите на ежедневието, това, което вълнува българските граждани, са съвсем различни. Българските граждани се интересуват от техните доходи, сметките, от сигурността, от това, което ги чака непосредствено в тяхното обозримо бъдеще. Извинявайте, президента Радев жертва ли е на тези нападки или има основания за тях? Да оценяваме тези нападки от гледна точка кой е жертва и кой има интерес от тях, пак ви казвам, трябва да отговорим на въпроса какъв е желаният крайен резултат. Понеже ние не го знаем какъв е този желан крайен резултат, тези нападки в интерес, така да го кажем, в един момент обслужват и двете страни, защото и двете страни са достатъчно активни и могат да развиват своите тези. Но всъщност, какво печелим ние, българските граждани, от тези нападки и от този дебат? Това е въпроса. Защото когато говорим за политически проекти, нека да вземем реално нещата такива, каквито са. Партии се прави от свободни хора. Хора, които решават, че имат обща цел, обща идея и тръгват да я реализират с политически средства. Защото това, което ви казах за 21-а година, ние сме работили добре с тези екипи и разбрахме, че реализацията на политика, реализацията на идеи в демократична държава става чрез участие в политическия живот. И това участие в политическия живот, аз съм го демонстрирал, като заедно с съмишленици сме направили партия Български възход. С Български възход успяхме да влезем в 48-я парламент и там показахме, нагледно пред всички разказахме как ние виждаме участието в управление. Но моля ви, бъдете честен, доволен ли сте от функционирането на Български възход в момента? Давате пример за успехи и за решаване на проблеми 21-а година. Само, че вече сме 24-та. Така е. Ако Български възход не е в възход, какво ни кара да мислим, че 3 март ще бъде? Не мога да оценявам някакви проекти, които са имагинерни и са, така да кажем, в пространството. Дали ще има, дали ще няма нов проект. Вие свързан ли сте с подготовката на 3 март по някакъв начин? По някакъв начин. Аз съм свързан с подготовката, с изграждането, с растежа на партия Български възход. С това се занимавам. Нищо общо нямате с усилията на Весела Лечева или на Петър Витанов или на имената, които се спрягат. Нямам никаква идея какво правят тези хора, защо се занимават с тази работа и защо има такъв тип говорене при условие, че няма факти. Не е подадено заявление, че това движение става партия или нещо от този род. Така че кому е необходимо това говорене, аз не мога да отговоря. Виждате ли в поведението на държавния глава основание той да бъде наричан опозиция? Не бих... което да е условие за прерастването в политически проект? Не бих казал, че точно това наименование, че президентът е опозиция, е точно характеризира неговото уплътняване на ролята му на президент, по така както Конституцията го повелява и законите на страната, защото той се справя много добре с тази роля и е винаги в рамката на законите и на Конституцията. А това, че се търси отклоняване на вниманието и президентът се нарича опозиция, е може би защото в сегашния парламент всъщност опозицията не е опозиция. Тоест, тя не изпълнява своята роля
И ако погледнем реално какви решения е предложила тази опозиция, ние не ги виждаме. Няма такива. Господин Янев, моля ви и в нашето студио да конкретизирате кои са тези нередни неща, които Николай Копринков смятате, че може би е извършвал зад вратите на Дондуков 2. Моля ви да конкретизирате. Нека да кажем така. Всяко едно управление има своите характеристики и ако вземем така примери от хора, които са били на достатъчно високи позиции и някой от на такъв въпрос някой от тези хора ми каза, че никога не е усещал така опити за влияние, аз бих се изсмял, за да не го наръка лъжец веднага. Този смисъл, ако имало такива опити за влияние, и аз съм го казал, това са били дреболии, защото нека не забравяме едно друго нещо. Ние не говорим като хора, които са направили някакви сакрални движения в една посока или друга. Ние сме работили като колеги с тези хора. Ние сме работили като екип. Аз бях част от президентски екип преди да влеза в Министерски Добре, съвет. Добре, дайте пример. Какво наричате дреболия? Какво, господин Копринков, какво е решавал? Назначение на какво влияние е имал? За назначаване на министри ли? На заместник министри ли? На областни управители? Излезе вчера в нашето студио едно разкритие от журналистката Валерия Велева, че Копринков е донесъл списък на Кирил Петков и му е казал, ето това ще бъдат областните управители. Ами точно така. Който има такива данни, да излезе и да ги каже. Аз казвам, че това, което сме работили като екип, се е получавало понякога различие, понякога разминаване и тези опити за влияние, аз съм ги парирал там, където съм знал и съм знал. Става въпрос за такъв тип назначение на определени лица, което не е било, да кажем, минато през системата, която е работила тогава. И за това става. Добре, след като всички са знаели, след като БСП дадоха примери също в миналата неделя в нашото студио, дадоха примери, че дори са сигнализирали прокуратурата, господин Свиленски говори на широко за това. След като вие до някъде сте знаели, след като Кирил Петков е знаел, след като всички са знаели, защо не се обърнете към ДАНС, към прокуратурата с сигнали, че е имало влияние на някаква личност върху вас? Това ли са наистина проблемите на държавата? Кажете ми, в кое управление не е имало някакво влияние. Не е имало борба за постове или опити на един или друг да внушава подходящи решения на който е бил на власт. Зависи така, до степента на вашите интереси, на вашата независимост и вашите интереси. Точно така. И какво е казвал господин Копринков? Назначете еди кой си за министър? Не. Аз не говоря в конкретика. Конкретиката имат колегите, те изнасят. При мен няма нужда да говоря с конкретика, защото са били дребни неща. Ние сме ги решили тогава на место и въпросът е приключен. Няма нужда да се връщаме назад. Ако всички тези хора, които обвиняват, сочат пръст, имат необходимите данни, правилно да отидат до прокуратура, до разследващи органи и там да се установява обективната истина. В момента ние се занимаваме с този казал, онзи рекал. Какво печелим? Какво всъщност получаваме от този дебат? Продължението, господин Янев, на този въпрос е това превръща ли президентството в тъмна институция с кеш? Това е продължението на въпроса. Аз не мога да отговоря. Кой е Сотир Ушев? Аз не мога да отговоря на тези въпроси. А по ваше време правеше ли нещо Сотир Ушев? Аз не мога да отговоря на тези въпроси, защото общо взето работил съм в президентството с този екип до май 2021 година. След това, като приключих със служебния кабинет, вече не съм в тази институция. Няма как да отговоря на такива въпроси от кухнята, какво се е случило, когато съм бил там. Аз такива неща не съм видял. Не съм участвал, не съм чувал. Прави ли ви впечатление? Всичко останало, което говорим в момента, ние говорим на базата на едни медийни публикации. И никакви факти и данни, които са потвърдени от независими органи или от онези органи, които държавата авторизирала да раздават правосъдие. Имате ли отговор, господин Янев, на въпроса защо по този начин държавният глава, президента господин Радев се отнася към споменаваните личности? Господин Копринков, към Пламен Узунов. Прави ли ви впечатление, че той не се дистанцира от тях? Да оставим на страна, че и те не говорят. Трябва ли самите те да излязат, да обясняват нещо, публично да казват? Трябва ли те да го правят това? Защо президента не се дистанцира от уличени хора? Господин Любенов, ние тук сме над 18 години. Тези хора, за които става въпрос, и те са над 18 години. Те могат да взимат самостоятелни решения.
Защо трябва да вменяваме на някой, че трябва да излиза да говори, че трябва ние да вменяваме на някой как да си подбира екипа, как да си менажира екипа. В крайна сметка те са екип в президентската институция и те най-добре знаят какво правят. Кои сме ние да ги оценяваме отстрани от гледна точка на това, че на нас ни харесва едно поведение и ни харесва днеска. Утре може да ни харесва друго. По същия начин, между другото, както са и промените в Конституцията. Сега ги приехме, защото не харесваме президента Радев, но утре, след 3 години, няма да е президента Радев. Ще е друг президент, който да бъде. И тогава пак ли ще променим Конституцията? Да продължа по същата логика на вашата логика, да продължа с службите. В момента пак ли ще променяме, има атака към върховете на службите, които впрочем бяха подменени по ваше време, затова се сещам. Така е, да. И сега пак ли ще сменяме ръководството на разузнаването, на контраразузнаването? А всъщност с смяната на разузнаването, на контраразузнаването, на така наречените служби, ние всъщност какво правим? Сменяме ръководството, а не гледаме резултатите на службата, не гледаме доколко тя е реформирана, доколко тя изпълнява тези задължения, които са вменени по закон, включително и с тези специализираните закони, които касаят работата на тези служби. И в крайна сметка, нека да отворим тук и другият въпрос. Понеже промените в Конституцията, ние се концентрираме на разговор за урязване на президентските правомощия, но всъщност там има един, според мен, още по-сериозен въпрос. Това е въпрос с двойното гражданство. Защото аз питам, след като отворихме вратата към двойното гражданство, как точно службите ще изпълняват своите задължения по отношение на онази част, която касае закона за защита на класифицираната информация? Това ми е въпросът към управляващите. И забележете, че в тази посока, господин Янев, се отваря втори фронт от Атанас Атанасов, от генерал Атанасов, който казва, че който съзира проблеми в даването на гражданство, понеже говорите за това, на руснаци, българско гражданство на руснаци. И упрека е пак срещу държавния глава, срещу Радев. Тоест, това ли е целта да се сменят шефовете на служби? Целта за смяната на шефовете на службите влиза в онази голяма цел, която на сегашното мнозинство върви като дневен ред на предстоящи събития. Това е така наречените смяна на регулаторите. С смяна на регулаторите, размирайте, смяна и на ръководството на службите, т.е. търси се една смяна на принципа дайте да сложим сега наши хора. Това ли е целта? Нали, идеята е тези регулатори, тези служби да работят в интерес на държавата. Тоест, те трябва да работят по правила. И не е толкова важно кой ги оглавява. Важно е принципа, законовата основа, на който тези регулатори, тези служби работят. Защото, айде да поговорим за регулаторите. Какво сме запомнили в последните години, че регулаторите са решили? Да не би да са решили въпроса с това, че телекомуникационните компании в момента дигат сметките? Или са решили въпроса с сметките за вода, за ток, които на практика управлението на тези наши сметки, на тези наши разговори са в чужди компании. Това е разговорът за участието на България в Европейския съюз и за то истинското участие по начин, по който е изгодно за българските граждани. Да, ние осъзнато сме влезли в този Европейски съюз, осъзнавайки, че няма да получаваме част от метата, които са отпаднали, но ще получаваме нещо друго. И тези вид компенсации от европейските бюджети, които трябва да ги получаваме, ние всъщност пак ги губим, защото даваме част от българската икономика в чужди компании, където счетоводството е в чужбина. И какво правим? Поглеждам часовника на финала, сме за съжаление изтекоха нашите 20 минути, но като генерал, господин генерал, да ви задам такъв въпрос. Ако въобще може да има обективен поглед към случващото се в Украина и към войната в Украина, на какъв етап е вашият поглед? Все по-малко говорим за войната в Украина. Смятате ли, че идва примирие? Възможно ли е? Как ще продължи войната в Украина? Нека да кажа така. Обективният поглед сочи, че рано или късно ще има примирие. Една война не може да продължава вечно, защото объркане в нашите лични емоции, приемане или неприемане на болката, страданието и всичко останало, с което е свързана една война, ние забравяме, че има и нещо рационално. Рационалното е, че една война се води с определена цел и в случая това е специална военна операция със специални цели, които дали са изпълнени или не, зависи от парламентите на двете държави, които не са обявили акт на война.
все още. Така че развръзка предстои. Дали ще бъде близка или далечна е трудно да се прогнозира, но според мен по-скоро развръзката ще е по-близка, защото цялата история и фокусът на глобалното съществуване и глобалния баланс на планетата не е фокусиран в една война и специално в тази война. Много други връзки, икономически, политически, геополитически са поставени на изпитание, които трябва да бъдат решени тези въпроси. И рано или късно това ще се отрази и на бойното поле и потенциалните дипломатически решения, които предстоят. Стефан Янев, лидера на Български възход, в студиото на нашето предаване.